Днес Реформаторския блок проведе своя конгрес първи. Решението от него ще разберем от заместник-председателя на СДС Румен Христов. Здравейте. Здравейте. Сега обаче първо ще ви задам един въпрос, който някакси се прогърмя днес в залата. Петър Москов каза, че в днешно време хората били принудени да избират между Кончита Вурст и Алла Пугачова. Та се чудя, вие какъв избор сте направили между Кончита Вурст и Алла Пугачова? Аз избирам Мадонна. Мадонна? Аз да. Реших, че Веско Маринов ще изберете пък. Не, той пее по други концерти, при други политически формации. Да, това беше една загадка от страна на господин Москов. Атмосферата беше така приятелска и си го позволи. Няма лошо. Добре, сега заговори се за консервативни ценности. Може би заради това беше използвано и Кончита Вурст, европейските либерали и проруската реалност. Реформаторският блок се премества, то не може да бъде много вдясно, но става все по-консервативен, отмествайки се от Европейската народна партия ли или какво? Не, ние сме си членове на Европейска народна партия, имам предвид и Съюза на демократичните сили и останалите формации като Движение на България на гражданите, както и Демокрацията за сила на България, за които сигурно ще стане дума в нашия разговор. Но предвид на това, което се случва в региона и в света, има нужда малко от повече патриотизъм, консерватизма и патриотизма са така част от едно цяло, така да се каже. Говорим за истинския патриотизъм, говорим за не напудрен, не фалшиват патриотизъм. Една консервативна партия или една дясна партия, която претендира да бъде и малко консервативна, може да завие още малко надясно, няма лошо. Добре, сега. Петър Москов също, хайде, ще го цитирам вече като класик, защото след това сравнение, той каза, че се къса живо месо от десницата. Толкова ли е важен всъщност Радан Кънев за десницата? Защото в негово лице визираше. Аз бях последния говорещ на конгреса и направих на кратка ретроспекция за това, което се случва в България през последните 27 години. Нещо, на което аз съм бил свидетел през всичките тези години, а именно така наречените разцепления. Те започнаха още във Великото народно събрание. Вие знаете, преди малко моя министър-председател, господин Софиянски, когато много уважавам, говореше за нова конституция. Вие знаете, че тогавашната опозиция загуби изборите за Велико народно събрание. Имаше доминиращо мнозинство на комунистите и те наложиха тази конституция, от която ние недоволстваме. Тогавашните реформатори, 39-те от СРС, напуснаха парламента, обявиха главна стачка и не подписаха конституцията, но те не бяха достатъчни, за да блокират приемането на тази конституция. Впоследствие за 36-тото народно събрание ние имахме разделение на три. СРС, СРС център и СРС либерали. СРС център и СРС либерали бяха събрали около 7%. Тези 7% не позволиха на правителството на Филип Димитров да има мнозинство и да бъде свалено преждевременно, след което дойде правителство на Беров, правителство на Жан Виденов и всички знаем какво се случи. След като загубихме битката за Дундуков 1 и Дундуков 2 2001 година, имахме отново разделение на СРС и ДСБ, отново загуба за десницата и стигаме до 2011 година, когато обединени СРС и ДСБ имаха синя коалиция. Аз заявих и днес, аз съм участвал в разделението на СРС и на ДСБ. Това беше грешка, извиних се, извинявам се и сега. Но призовах колегите да не допускаме тази грешка за пореден път в десницата. Истината е, че ДСБ е необходимо на реформаторския блок и ние сме необходими на нашите приятели от Демокрацията за сила на България. И казваме, вратата е отворена, колеги, до вчера бяхме заедно, заповядайте да продължим това, което започнахме. Добре, да, ама доста тежки думи са казани от ДСБ и лично от Радан Кънев. Сега мога даже да цитирам пък Атанас Атанасов, който е депутат от... беше депутат, разбира се, от Реформаторски блок, но хайде по-нататък. Наистина, ако сте без Радан Кънев, днес на конгреса се чу, че части от структурите на Демократи за силна България се присъединяват към... Част от структурите на Демократия за силна България присъстваха на този конгрес, но ние искаме всички заедно. Разцепват ли вече как? Смисъл ДСБ, смисъл части от структурите. Кои структури, между другото? Чу се за, че бургаския председателя на ДСБ бургаска. Доколкото си спомням, имаше представители, доколкото видях, имаше представители и то известни представители на Пловдив, имаше представители на Бургас, както казахте, на Видин.
Не съм правил отчет кой от Демокрация за силна България, от коя структура е там. 2000 души, повече от 2000 души бяхме, няма как това да се случи. Не, любопитно е дали ние не стимулираме процеса на цепене. Припознават Реформаторския блок или ще останат при Новата друг път, република. Ние сме си говорили друг път с вас. За нас и за мен Реформаторския блок беше една успешна формула. И предвид на ситуацията в страната и желанието, което заявиха в последното изследване, което беше представено от Alpha Research, че предпочитанията на българските граждани, независимо кой за кого гласува, е да има дясноцентристско управление. Това дясноцентристско управление би могло да се случи, когато ние влеземе с едно по-сериозно представителство, заедно с политическа партия ГЕРБ и вероятно Обединени патриоти, за да направим дясноцентристско управление. Това е волята на гражданите. Ако ние не влеземе в парламента и ако така се случи, че и господин Марешки, за сега той влиза, но ако се случи, че не влезе, остават четири политически формации. Да, между другото, вие препознавате ли го Веселин Марешки като дясна формация, с която бихте управлявали? Господин Марешки е не системен играч, но той е човек на бизнеса и неговите идеи за свобода на предприемчивостта е близка до тази на СДС, например. Предполагам, че на останалите колеги от Реформаторския блок също. Тоест, вие смятате, че в едно бъдещо народно събрание Реформаторския блок би стигнал до някакви взаимоотношения коалиционни с партия Воля, се казва вече на Веселин Марешки. Така ли? Ами, зависи от волята на всички нас. От волята на всички нас, но ако говорим за дясноцентристско управление и той заявява своите виждания за пазарна икономика, за правилата на развитие на предприемчивите хора в България, може би ще имаме сходни черти, не мога да кажа от сега. Да. Alpha Research, между другото, точно това изследване, което вие цитирате, дава на Реформаторския блок малко под 4%, 3 нещо беше, 3,4 или 3,5. На формацията на Радан Кънев, която е отчитана като ДСБ, а не като Нова република, под процент. И пак да се върнем към този голям въпрос. Да. Радан Кънев и Да, България на Христо Иванов, които се анонсираха в последните седмици, всъщност, биха ли били пречката Реформаторския блок да влезе в следващото народно събрание? Те ли са причината да имате по-малко гласове? Очевидно, че и те са причината да имаме по-малко гласове, защото десният избирател, който е така строг индивидуалист, търси възможен избор за собствените си очаквания и собствените си виждания. А защо смятате, че примерно десните избирателите на Да, България са десни? А ние предишния път в студиото говорихме дали ще се сътрудничаме и ние казахме, че искам ясни знаци от страна на Да, България, дали те припознават дясната политика или не. И получихте ли ги? Ами не ги получихме и ние помним и това, което те заявиха при учредяването на Конгреса. Не сме нито леви, нито десни, а сме бесни. Ми аз не знам какви са. Между прочим, слушайки разговора с господин Софиянски и говорейки за дясно и за ляво, се сещам, че днес професор Минеков напомни една крилата фраза на Маргарет Тачър, която много ми харесва и винаги съм я цитирал. Ще си позволя да я цитирам. Има два пътя. Десният и грешният. Аз смятам, че България има нужда отново от дясно правителство, от правилно правителство, водещо страната към европейските ценности, за които ние повече от 45 години мечтаяхме. Нека да се върнем на правилния път. Сега, между другото, доста хора смятаха, че и те доста дълго време се анонсираха Радан Кънев и Христо Иванов, че ще действат заедно. И че едва ли не ще борят корупцията рамо до рамо. Но сега на Атанас Атанасов един постник, сега му дойде времето да го изчета в социалните мрежи. Той казва следното. Много разтревожени хора ми пишат, звънят и се вълнуват с въпроса, защо така постъпи партия Да, България. Обръщам внимание върху очевидното, което в емоцията си пропускаме. При учредяването на партията лидерът им заяви, няма ляво, няма дясно. Това, което казахте и вие. Просто мнозинството в тази общност са хора с ляв происход и убеждения. Е как тогава ще ви цепят пък от вашия? За происхода е ясно, за убежденията ще видим.
Ами, може би част от хората в десницата очакваха нещо ново, нещо, което се появява сега на политическия хоризонт, но тук господин Атанасов е прав, че господин Христо Иванов блесна на политическата сцена с голямата помощ на господин Радан Кънев и на ДСБ. Това е истина, нали, самият факт, че след като не се случи това, което той беше... Аз пък мисля, че той блесна с друга помощ, защото той беше вице-премьер в едно служебно правителство, назначено от Росен Плевнелиев. Така че Христо Иванов блесна с да, друга светлина. Появата, не на точно ми, с на политическия хоризонт, не на управленският хоризонт. Ага, на политическия добре. Хоризонт с... това е еволюцията в политиката, е много, много страшно нещо. Да, прав сте, да. Прав сте, но след като той подари оставка заради не случилата се според него конституционна реформа, вие знаете рязката и категорична подкрепа, която имаше от господин Радан Кънев, напускането на реформаторския блок, минаването в... така да се каже. Имате ли някакво възмение? О, не, нямам и не мога да гадая какво се е случило между тях. Но пак казвам, вратите на реформаторския блок са отворени за нашите колеги от Демокрация за силна България. Били сме през годините дълго време заедно, били сме и разделени, но няма полза десницата от поредното разделяне. Добре, сега да започнем с актуалната политическа обстановка. Нов кабинет. Служебно правителство. Огнян Герджиков стъпи в длъжност. Как в реформаторския блок гледат на участието? Там е малко теория на конвергенцията. Значи от БСП има човек, вице-премьер, Деница Златева, Илко Семерджиев, който е свързал живота си с десницата. С правителството на Иван Костов, между другото, беше министър там на здравеопазването. Как гледате на тази конструкция на това служебно правителство? Ми въпрос на избор на самия президент е. Различни са били правителствата, служебните правителства в България през тези 27 години. Ние бяхме в правителството на господин Софиянски, бяхме ярки представители на десницата. Свършихме много работа. Само зърнената криза, която имах така отговорността да решавам заедно с премиера и останалите министри, да спомена и ще стане ясно какви задачи имаше пред нас. Но въпрос на избор, вероятно президента е търсил баланс. И в това няма нищо лошо, защото президента носи цялата отговорност за това, което се случва в държавата тези 2 или 3 месеца. Стефан Софиянски каза, че това е било най-доброто правителство от 2007. Кое? Ето това, което е назначено в момента. Вие бихте ли подкрепили подобно? Аз искам да пожелая успех на министрите от служебния кабинет, защото успехът за всяко правителство е успех за България, но не мога да кажа, че най-доброто, ще кажа в края на мандата им, което не е почнал. Ще кажа в края на тяхния мандат как са работили. Добре, сега един цитат от Меглена Кунева днес. Конкурент, коректив и партньор. Отношението на реформаторския блок към ГЕРБ. Да, обърна словореда от партньор, коректив и конкуренц, да, защото да. Пристигат избори, е съвсем нормално ние да бъдем конкуренти в тези избори. Няма ли някакъв предизборен трик тук да използваме една друга лексика от преди 2 години и нещо? Не. Ние заявяваме категорично, че самостоятелно управление на реформаторския блок няма как да има. Даваме си ясна сметка за това. Очевидно е, че ако има дясноцентристско управление, към което ние се стремим, то ще бъде с нашите колеги от голямата политическа партия, член на ЕНП ГЕРБ. Така че ние ще се конкурираме за събиране на повече гласове и по-сериозно представителство в парламента, но в бъдеще най-вероятно ще работим и ще се сътрудничим. Не можем да кажем от сега категорично заради избирателите да ни харесат да гласуват за нас. Не, напротив, ние не виждаме друг вариант на дясноцентристско управление. Стефан Софиянски преди малко каза, че цялата тази история с критиките между ГЕРБ и БСП е замазване, условно го казвам, разбира се, той не използва тези думи, замазване на очите за подготовка на бъдеща голяма коалиция между ГЕРБ и БСП. Вие виждате ли подобни симптоми? Ами вижте, ако действително влязат по-малко на броя политически формации в парламента, ако не влезе представители на автентичната десница в лицето на реформаторския блок и други колеги, които в момента заявяват, че ще участват самостоятелно. Това не е ли обидно към ГЕРБ, като наричате себе си автентична десница? Те какво са? В смисъл някакво ГМО десница ли как? Не, защо да е обидно? Добре да кажем старата десница. Защото старата десница е автентичната десница. Добре, защото така. Говорим за десница от 89-та година насам, а някои бяха и преди 89-та година част от така наречената опозиция. Не, за голямата коалиция между ГЕРБ и БСП. Ако останат 4 политически формации в парламента, може да няма друг изход. Имам предвид ГЕРБ, БСП,
ДПС и Обединени патриоти. Ако само тези политически формации са в парламента, може и БСП и ГЕРБ да няма друг изход. Да няма достатъчен да брой. Заедно. Тоест, виждате напълно възможност. Ами, ако са само 4 политически формации, ние за това казваме, че не бива да се къса жива плод от десницата, трябва да се обединим, за да предотвратим евентуално ляво управление или пък управление на БСП и на ГЕРБ. А не виждате ли, трябва да се предотврати управление на БСП и ГЕРБ? За това да гласуват, защото за вас. Да, и двата варианта, за нас по-лошия вариант, разбира се. Гласувайте за нас или получавате примерно. Не. Няма да има такива слогани на кампанията, обещавам ви. Но добрият вариант за България, според нас, е дясноцентристко управление. По-мекият вариант е ГЕРБ и БСП. Най-лошия вариант за нас е управление на БСП. Защото те говорят за промяна, но нека да видим. Между прочим, ние предишния път, мисля, че коментирахме, в новата история на България има 11 правителства, редовни правителства. От тези 11 правителства, 5 са доминирани от левицата, има едно центристко на Симеон Сакскобургготски и 4, от които едно на Филип Димитров за година и нещо, 4-те година на Иван Костов и първия кабинет Борисов и втория кабинет Борисов. През останалото време управляваше БСП. Защо не промениха тая България? Помните си оная песен Последен вас, където за промяна ми говореше много и така нататък. Те от 90-та година променят България. И какво промениха? Кое е хубавото нещо, което те са направили за тези 27 години? Не говоря за 45-те. Кое е това хубаво нещо, което се е случило благодарение на тяхното управление? Сега, обаче има една прогноза, че ако наистина се стигна до такова разпределение на силите, както вие казахте, 4 политически сили. Между другото, вероятността е малка, защото все пак там ще има поне 6 политически сили, но пак разпределението горе-долу е 50-50. Нека да има по-голяма представителност. Въпросът обаче, смятате ли, че ще се стигне до една до избори до дупка, както Георги Марков говореше 90-те години? Ще се стигне до една патова ситуация, в която нито една от политическите сили няма да може да се състави. Аз искам да цитирам. И само да кажа. Тъй като третия мандат, който трябваше да бъде с ваш мандат, Европа дигна телефона и каза, какви сте патриоти. Пък вие сега преди малко казахте пак същата коалиция. ГЕРБ, патриоти и реформатори. Що не управлявахте накрая? Въпросът не е към реформаторския блок. Реформаторския блок искаше да бъде, да се реализира този мандат. То на рака голяма, но въпроса възможности както да... Не, той мандата на реформаторския блок беше за изцяло споделяне заедно с политическа партия ГЕРБ. Въпросът не е към нас. Ние имахме категорично желание и нагласие, намерение да изпълним този мандат. Не се случи, няма какво да говорим за неща, които не са се случили, те са минали. Но това е живота, той продължава. Крайна сметка, избирателите ще кажат кой как е представен в следващия парламент. А що се отнася до избори до дупка? Mm-hmm. Сега, тя е много интересна ситуацията. Говоря пак за автентичната, за старата десница, за десницата, която така е по-крайна, по-реформистски настроена, по-радикална. Един политолог, няма да го цитирам като име, да не му правя реклама, но той каза, хубаво е да влезат представителите на тази десница, защото те извън парламента са много шумни. Имайте предвид, че тази десница се определя до голяма степен с градската десница, така представителите на старата буржуазия, на реституцията и така нататък. Има едни деца шумни, много шумни, ама смяната на така, обитателя на Белия дом малко ще намали звука от шума по улицата. Български улица. Аз съм много доволен от това, което се случи в Белия дом. Аз много харесвам Тръмп, така че се надявам да има една много икономически насочена политика на Съединените щати. Да, разбрах какво ми казахте. Но става дума за грантовите и така нататък, нали? Разбрах ви. Но вижте, това, което се случи по времето на така наречения протест КОЙ, изцяло беше организиран не само с помощта отвън, но беше организиран от хората, защото не е достатъчно само някой да финансира това мероприятие, да имаш мегафони, да имаш плакати и така нататък. Тези хора трябва да излязат на улицата, трябва да са недоволни. А ние сме нетърпими хора, ние искаме... Добре. Между другото, да, разбирам ви. Сега обаче, тъй като са недоволни, а Румен Радев беше израз на тази промяна, която може би хората искат в момента, Валери Симеонов даже в интервю миналата седмица каза, че хората са гласували срещу Бойко Борисов на последните президентски избори, а не толкова за Радев. Но сега ще ви кажа какво каза той.
Служебното правителство няма как да изпълни пълноценно своите задачи, ако не извърши задълбочен анализ на състоянието на всяко едно министерство и на държавата като цяло. Как разчитате вие този призив на президента Радев? Най-вероятно президента има предвид това да е ясно на министрите откъде тръгват, но искам да ви кажа, че... Че има ли реваншизъм? Това е... Да. Не е добре да има реваншизъм. Между прочим, да цитирам Буров, който казва за голямо съжаление, повтарям за голямо съжаление, той казва какво представлява Министерския съвет на България. Тълпа бъдещи затворници, защото всяко следващо правителство съди предходното. Не е добре за България. Господин Софиански каза, че има органи, които трябва да се занимават с тези неща. Министрите имат много отговорни задачи. Нека да вършат тези задачи, защото служебното правителство има всички правомощия като едно нормално правителство, с изключение на това, че няма право на законодателна инициатива поради липса на парламент. Така че той. Живота не може да спре, затова и няма вакуум. В момента, в който се закълне един министър, стъпва, другия излиза. Няма вакуум в управлението. Те имат много, много важни задачи. Една от тях е провеждането на изборите и втората е подготовката за еврочленството, за председателството на България на Европейския съюз, който започва от 1 януари 2018 година. Сега, последен въпрос, за да прехвърлим и разговора към следващата тема, която предстои в офанзива. Сега да предположим наистина, че реформаторския блок влезе в следващото народно събрание. Казахте, че бихте управлявали с Обединените патриоти. Ще приемете ли обаче тяхната социална програма? Увеличаване на пенсиите, нещо, за което всъщност се оказа препъни камъка в последните преговори, пращане на армията на границата. Ще ги приемате ли тези? Вижте, това, което беше различно между нас и тяхните искания по отношение на пенсиите, се свеждаше до това, че ние казахме да, има нужда от увеличаване на пенсиите, но е необходимо да има индексация за всички категории пенсионери, защото тези, които през годините са си плащали добросъвестно вноските, ще бъдат ощетени. Нали, говорихме за вдигане на минималната пенсия от 168 лева на 200 лева. Тези, които са 205 лева, по никакъв начин не им се променя размера на пенсията. Едно разумно предложение по отношение на нашите родители, на нашите дядовци и баби. От една страна, а що се отнася до границата? Да, когато става дума за националния суверенитет, когато става дума за опазване на границите на България, ако трябва да отиде армията там, ще отиде и ние ще подкрепим едно такова решение. Тоест, смятате, че едно управление с патриотите пред вас вече е безоблачно? Ми вижте, тези две теми, които зададахте, не са проблем за реформаторския блок. Парите за пенсии. А има проблеми ли? Кои, например? Не, няма проблем за тези две. Парите за пенсии, да, трудно е да бъдат намерени, но в крайна сметка ставаше дума за около 200 милиона. Аз смятам, че държавата би могла при по-добра събираемост на данъците да реализира тези приходи, които да отидат за индексация. Обаче, да, долни могат да бъдат индексирани по различен начин. Тези, които са най-ниски, и с които трудно живеят хората, да бъдат дигнати малко повече, но нека и тези хора, които цял живот са били коректни платци и са си плащали осигуровките, да не остават така разочаровани, излъгани с тези, които пък по една или друга причина не са могли да си плащат вноските. Сега срещам един последен наистина въпрос, да? Защото това с шофьора на самолет, оценката на Валери Симеонов тръгна от предаването офанзия. Всъщност той е изрече в интервю за това предаване. Там има някакъв проблем между двете формации, НФСБ и ВМРО, по отношение на оценката към Румен Радев. Вие как възприемате Румен Радев? Като шофьор на самолет? Не. Господин Радев е получил повече от 2 милиона гласове на българските граждани и те първо ще видим и по какъв начин той ще изпълнява своите правомощия на държавен глава, но не искам да правя квалификации в началото на неговият мандат. Пожелавам успех, не съм гласувал за него, но той е президент на всички българи, включително и на мен. Да, добре. Благодаря за този разговор. Благодаря и аз. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате офанзива. До края на предаването остава да видите. Ще се разцепят ли Обединените патриоти и кои министерства могат да поемат националистите, ако бъдат поканени във властта? Разговор с лидера на ВМРО Красимир Каракачанов. Ще продължи ли победния ход на БСП? Говори Красимир Янков от изпълнителното бюро на партията. Ексклузивно протоколите на българската мафия. Соченият за лидер на килърите 2 Валентин Янев. Валю Бореца разкрива кой дърпа конците на проституцията в София.